до 5 години затвор за психически тормоз и преследване в условия на домашно насилие, до 1 година затвор или пробация при тормоз извън дома и семейството. Това са акцентите от промените в наказателния кодекс, приети на първо четене от депутатите, които инкриминизират домашното насилие. Освен за физическо посегателство, лишаване от свобода се предвижда и за деяния като преследване, включително нежелано посещаване на работното или друго място, заплашително поведение с цел всяване на страх или принуда за сключване на брак. Ние трябва да обясняваме, че трябва да сме не зрители на това, а трябва да сме участници в предотвратяването на тази епидемия. И аз много се радвам, че ние като законодателна власт вземаме мерки. Разискванията продължиха с притесненията на БСП, че предложените текстове ще създадат правни казуси. С това дебатите по същество почти приключиха и се премина в тълкуване на различни текстове от Стария и Новия Завет, лични истории, разказани от парламентарната трибуна, както и кой трябва да командва в семейството. Нашия морал е християнския морал. Не някой друг измислен, не някой други, никой, от никой не назовани точно и формулирани ценности, които някои наричат евроатлантически ценности, няма такива. Много често съседите могат да чуват, че в семейството има скандал, но те не виждат, че вечерно време под завивките взаимоотношенията се изглаждат. В християнската доктрина семейството се изгражда върху властта на бащата. Семейството не се състои от равните субекти мъж и жена. Не вярвам някой се е оженил, след като е осмислил теорията на Маркс. Аз поне не съм се женил по този повод. Влюбих се, жена ми се влюби и така се оженихме. Нито сме мислили за материализма, нито за равенството между половете. Насилието е само насилие. Дали ще е върху мюсюлманин, будист, християнин, то си е насилие. Последва гласуването, 137 гласа за и един от редките случаи, в които закон се приема с пълно съгласие.